едно накал. Тя се е раз такова. Трябва лекичко така внимателно да се буди. Трябва с черната палка. Палката да е тук, да викаш и да... Палката да е тук и как не е убив я и... Колко палки съм купил да има. Ех ти е усилие. Отива на меда, да. Как са патан. Усилие улетели, сразу.